Здравейте хора, намирам се на Перперикон, а именно това е едно скално светилище, което за много интересен факт е по-старо дори и от пирамидите в Гиза. То се намира в Родопите и сега ще ви покажа уникална гледка. И ще ви разведа и с него, като ви показвам само най-интересните неща. Да започваме! Това, върху което седя в момента, е трона, върху който е стоял владетелят на Перперикон. Той е така високо, за да се покаже неговото по-високо положение сред простосмъртните хора и неговата връзка с Бог. Нека да продължаваме. Това тук, което виждате, са останки от една от 4-те църкви, които са в този комплекс, а това в средата е ултарът, което е едно от свидетелствата, освен формата на църквата, че на това място се е намирала църква. Нека да продължаваме. Това тук е една от крепостните кули на комплекса. Той е бил много добре укрепен. Населявали са го както тракийци, византийци, римляни, османци, така и ние днес. Това беше от мен. Не забравяйте да коментирате под видеото кое е друго място да посетя. Това е едно от красивите места на България, които си заслужава да посетите. Не забравяйте да оставите също така и по един мощен лайк и да се абонирате за канала. Сега ще се насладите на няколко пейзажи, които направих от тук. Това беше от мен за този път. Хайде, чао!